Здравейте. Айде да влежам с епизод първи. Игра с ботове, защото съм малък лева и после ще игра с хора. Не за първи път игра лига. Просто съм се... Радо, Да. към края ли сте на батъла или? Ние преди малко почнахме 7 минута. Скоро Споко, няма ние играем най-лесните ботове. Супер съм развит с този герой. Лесен. Може ли Лудия килове? Човек търся килове. Как може на тура да се са такова леве? Бях бавен. Дай то скил, дай. Да бе! Репортвам та. Да, за нищо. Да, за нищо му та репортвам. За Да, нищо. просто пращаш, не пишеш нищо за репорта. Пиш. Долу си пиш. Ще играме ли после като свършите? Ехо, Не, няма да играем лига така. Ради, Да. ще играме ли после? Аз цъкам една игра наречена Тролов. И аз ще играм с това. Аз също имам трол. Тя от Steam. Не ли е стриба? Аз имам трол. Готово, много лесно се чуе. Аре бе, кога ще имам мут? А така. 3 кила. Попито ще умре скоро. No. Но, ма друг път не. Теб та бялото на каф Марсо. Да ме убие този. Дойдох да ти го взема. Не, базикам са. Сега вече имам и лут. Той аз отдавна имам. Сам правиш. Знам. Той му е на галют. Дори си пуснаута върху него. Така заправи бепчо. Бепчо. Бум. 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 Сломах се. Бум. Взимам си мана меча. Насо, здрави! Обичаш. Ела да ме цунеш. Ага. Спокойно се ще го трона. Надушвам те. Аз съм тук при тебе, бе. Надушвам Насос. Не знам къде може да вървя. Навсякъде където искам аз. Аре бе, Насос. Аре, Където човек! исках винаги. Аз го Хута си използвах споко. Убивай го. Как ми късна кила? Къскил ли? Дори ми късна кила. Дори асист нямах. Вау. Фанат.
Това да Взема си мана potion и... Ce си мана, аз се и галиото. Буто пък аз ще го взема вече. Дано да не килнеш нас. Ти мисля, че не ми къста кила. Турурал. Може ще късна фарма. В момента игра с лудия герой. Той Искам на някой да му пусна моя лук. Ама никой не идва. Галиото беше така, ама стръгна. Без да съм го килнал. Много е готино името на това. На попито. Ти направо като някакъв Мадагаскар вървиш. Много бързо. Уа, виж ма. Бурдукат. Аз знам много да късам иначе. Аз стигна за реда. Какво идваш с мене? Бърках се за това. Да ми го къснеш ли? Не. Да бе, сега ще ми го късна. Не бе! А така се прави. Гледайте. Гледайте. Така се прави. Така се прави. Ако ще биеш тура, така се бие. убихме. Тенкс, че ми направи асист, защото ти получаваш нещо от кулата. За какво си взел статика, бе? Защото го препоръчват. И е за Варвика. Упс. За мен е чуле. Без на коса. Аз ти го открамнах, брат, ама изписал. Не си. Аз го бях враснал последен. Да, ма... Човек, аз го килнах. Провери чата, ако си кажеш. И ес ти не успя да го къснеш. Да умираш! Аз дори се хилнах. Ето, защото съм гадняр, се хилвам. Че съм на една пункта почти. Гадня. Чувам се хубавичко. Много трудно са бие тази правя. Гадня. И какво съм ти направил? Ти си умря сам. Дори не можа да те спася, как да те спаса. Нямаш никакъв шанс да те спаса, с никакво няма хил, нищо. Да си пуснеш дабъл. Дабъл. Дабъл е по-силен. За да стана по-силен. Да. Защо да стана по-силен? За да убия по-бързо турата ли? Да. И по този начин да ме спасиш. И аз нямах и мана. Как да го активирам? Дори ми зареждаше на 20. Сега ще ми зареди готово. Зареди ми. Сега зарежда И пак супер миньоните се спалват.
долу има пента. Аха. Човек, Славчика няма да му пента. Ороро, Джо! Само това ще кажа, не мога Славчика да направи една пента. Не мога квадра. Ела, Лавчика, ела, Ларовика. Давай очи. Триво, квадра, пента имаш. А не, имаш квадра. Ма, Вираш. какво да се лута? Здраво. Шатдаун. Определено тази игра губим. Не губим. Печелим. Няма да изгубиш, ще спечелим. Аре по-бързо, за да клипа по-бързо ми свърши. Чува аз майче съм го правил. Дами господа, върнахме се. Това е новият епизод, втори епизод от интроботчета на League of Legends с Попи. Ладно. Човек ти на епизоди ли ги да прави за една игра? С този бан ти казвам, нямам 10 минути, ако не е регистриран. Аз снимам и 1 час. Мога да снимам. Също. Аз пък 1 час дори мога да снимам. И сега дори не спрях клипа, колкото си мога да си го снимам. Дори един ден. Но само дето проблема е, че се качвам баяко за един ден. Добре, аз идвам. Някой е истина гадно. Да, докато може. стигна. И това беше за епизода и до скоро.